И така отново, след 13 години пауза, е време за Спартак Варна срещу Черно море. Да си пожелаем приятни минути с програма. Тянат на Черно море поднови играта. След това Куриор намира Василев на десния фланг. В наказателното поле вече Василев предоставя възможността за центриране на Виктор Попов. Страхотен шанс сега за Мади Кетай. Първата критична ситуация пред вратата на Иван Дичевски е факт, но тя е пропусната от 23-годишния футболист от Гвинея Бисао. Иначе Мехмед Сабри не прецени добре центрирането на Попов и това беше наистина абсолютно чиста голова възможност пред Кета, който може би си помогна. Клементе измъкна топката пред погледа на Руменов, търси пространство за удар. Матеош Клементе прави го, страхотна възможност за Черно море. И още един път Дичевски нямаше нужда да се намесва. Матеош Клементе с най-футболното отиграване от началото на двобоя. Първо с много битка отново спечели топката, след това подмина защитната линия на Спартак и по-конкретно Пламен Димов, за да си нагласи топ двата отбора. 26-та минута на двобоя, сигнал на Гидженов, Здравко Димитров със сигурност ще стреля директно. Първия точен удар в матча е факт, без никакви проблеми обаче за Георгиев. Васил Панайотов за топката, четирима на стена пред Иван Дичевски. Ще има пряк обстрел към вратата на Дичевски, който лови спокойно. Отново топката ще мине през двамата централни защитници на Черно море. Характерен белег в играта белите. Сега още един диагонал. Мади Кета овладява в наказателното поле и флагът на асистент-арбитъра от далечната страна на вашите екрани. Георги Стамбулджиев е вдигнат с известно забавяне. Няма нужда отново да дълбаем в новия протокол за страничните арбитри след навлизането на системата за видеоарбитраж. По-точно казано, последва странично хвърляне. Твоята комбинация е факт. Този път Куриор стреля с глава от трудна позиция. Нямаше как да придаде повече сила на топката. И още едно много рутинно спасяване за Дичевски, който трябваше да се намесва два пъти в хода на първото полувреме, но и двете спасявания, които юношата на моряците на... Димитров много добре изпревари Виктор Попов. Сега шанс за Ромеш. Наказателното поле Беланюк. Спасяване на Георгиев. Няма вдигнат флаг за засада тук. Играта ще бъде подновена с ъглов удар. Страхотна изява на Георги Георгиев. Шут на Здравко Димитров от пряк свободен удар. Тук Петър Босанчич покрива засадата. Хванат в крачка, образно казано, Босанчич. Не прецени добре намерение. 72-та минута. Здравко Димитров с опасно центриране и още един напрегнат момент пред Георгиев. Не е доволен. Той струва ми се от стената, която Алекс Фернандес изгради в този случай. Никола Борисов успя да се извиси над всички в наказателното поле, но от тази толкова трудна позиция струва ми се нямаше как битния ляв краен защитник на Черно море, но пък след това Фернандес наивно загуби. Двойно подаване между Димитров и Васев. Сега ситуация един на един и то срещу централния защитник Живко Атанасов. С огромна рутина, обаче и спокойствие действа тук Атанасов. 17-годишния Златев срещу Виктор Митев. Ще пробива дуа от линията и от любимата позиция ще центрира Митев. Топка за Куриор в вратарското поле. Дори топката ще бъде заложена за Фернандес, който стреля. Спасяване на Дичевски. Отлично разкърната флангова атака на Черно море. Остротата, за която стана въпрос при включването на Златев, бе демонстрирана, макар и не в пълния блясък. Златев успя да отправи достатъчно добро центриране. След това Куриор се справи с гръб към вратата. От място без засилка трябваше да стреля тук Алекс Фернандес.
със сигурност.